Здравейте всички, които гледате, аз съм Асен и това е нов епизод на Майнкрафт, който сме в BGCraft SMP сезон 2. Тук сме с Ферари, Роки, Боби и Ицо, или още знаем като XXBGamers, и ще оцеляваме в този сървър и се надявам да ви хареса поредицата. Сигурно ще питате дали може да влезете. Ами, за сега отговора не е сигурен, но по-вероятно е да не, защото повечето от сървъра не искат, защото миналия път, когато правихме сървъра, някой влезе, докато Христо го беше пуснал и изгори всичките ни къщи. Затова общо взето свършихме сървър и взривихме всичко. И ако ще добавим някой, то трябва да е някой, на който да имаме пълно доверие, да не направи пак нещо такова. И да, нека сега наистина да почнем да оцеляваме, защото повечето вече, ето например, Христо си направи някаква квадратна къща 4x6. Вътре като бункер, буквално. Но както и да е, аз събрах няколко айтеми и както в всеки клип, ако си спомняте, в миналия сервер ще има един speed build. В този speed build сега ще си направя къщата. Ако не знаете това какво е, ще спря да говоря, ще пусна готина музичка и ще ускоря правенето на къщата, за да не е толкова скучно, защото ако строя една хубава къща, само основите ще бъдат за 10 минути. Спилд, това ще стане около 3 минути нещо. И както и да е, хора, да, ако пишете дали може да влезете в сървъра, трябва наистина да ви имаме пълно доверие, че няма да направите някакви глупости. Защото миналия път, както ви казвам, за това спряхме сървъра, някой не беше догорил къщите. За общо взето, аз съм напълно сигурен, че Ферари, Роки, Котсто, Ферари, Роки, Христо и Боби няма да направят тези глупости. Къща на XXBGamers. Някакси се направи вече и... Вау! Да, надявам се да сте разбрали. И да, нека сега да започнем и да се концентрираме с оцеляването. Така, трябва ми повече от бялото дърво, защото то е доста хубаво. Видях в интернет туториали как да се направим хубава къща с бяло дърво. И аз ще направя нещо между смесица, ще видя тези туториали и ще се смеся с моя вид къща и се надявам стане много, много хубава. Да, още когато си мислихме за този сервер, Христо си поиска да направя, да сме съседи, затова ще си направя къщата ето тук и мисля после да избия тая планина да я срутя и оная река, която е за тази планина, да изседена с това малко езерце и да стане нещо като басейн. Ето тук е реката, май. Да, ще има доста път. Трябва и тук също има едно езерце. Доста ще трябва да разбивам. Но да. Сигурно сървър ще има. Клипове ще има. Сигурно ще се разберем за другите участници, но по-вероятно ще бъде 2 или 3 пъти седмично. Зависи как те искат. Аз сигурно ще снимам 2-3 пъти седмично. А другите дни от седмицата сигурно ще има клипове на Роял. Но както и да е, сега, добре, Христо си свърши къщата вече, браво на него. Роки, както виждате, той вече има, вау, той вече има и Iron Bradley и всичко друго. Той винаги в началото, Роки, ако не сте гледали от клипове, веднага отива в мината и си назобва с всички Iron неща и много материали. И после винаги той намира пръв диамантите. И това е доста добре, всъщност това е доста добра стратегия, обаче аз предпочитам да си карам по-полека. Следващия клип може би ще бъде наистина в мината. Оу, някой умря. В момента Боби не осъзнава, че... What the fuck? Видях ли просто как скелета... Боби е крипър с очила и той плаши скелетите явно. Защото този скелет буквално... Оу, fuck. Този скелет буквално, като видя Боби си тръгна. Но както и да е, нека всъщност да вземе още малко материали и да почна с построяването на къщата. Така ще се оставя сега е тук честа. Своите честни да взех. Честа е тук. Паднава ябълка. Добре. Така, ще използвам меча. Макар че той не прави... Макар че меча... Май чупи с 0,5% малко по-бързо, отколкото с ръката.
поне в Minecraft Pocket Edition, май така, ето вижте. Не съм сигурен, да, май чуди малко по-бързо. Но както и да е, нека да си вземем workbench-а, да го сложим на мястото ни. Така. Слагаме го тук. И сме готови. И сега нека да започна с спидбилда. До скоро! Та сега, хора, нека да си направя малко материали с workbench-а. И време май да започваме строяването на къщата. Сега ще спра да говоря, ще пусна музичка и просто се надявам да ви е харесал клипа. Благодаря, че гледахте и да, хора, насладете се на спидбилда.